Здравейте, хора! Днес исках да снимам моето ново видео. Например, новото ми радио от моят рожден ден. И също взела успех и също получих такава свинка за моите видеа. И си имам повече такива видеа и също сега да го чуем дали тая хубав звук или просто не става за нищо. Първо, качваме нормалните видеа, вадим антената и търсиме. И само чуйте колко добър звук. И това е супер! И имате 9 секунди да празнете лайка и също да се абонирате за нови видеа. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, край! Кой не се абонирал с кампанката, успех за него и чао!